Раздавай, раздавай, как? Добрин Борисов снима. И част от групата на волейболистите. В момента сме Една трета напред и на Чувам чувара бяга. всички най-малко. Не се спънем. Чакай, чакай. Айде да разклоня малко. Ето е по-лесно между другото. Айде, господин Борисов. Айде. За малко да вгаза. Ето хората, които минават напряко. Ще ги види всички. Нашите приятели коментират фантазира Белфит. Чудесно. Ето и с нами. Браво! Еми така, вие учителите като бягаха, нали? Добре. Само една дума ги науча Уина. Ето го и Асен. Той. Добре. Браво! Ама защо не имаш фанелка специална фанелка?